Здравейте, Майнкрафтър, аз съм Ники Чено, това е въпрос на Чено апдейт, за който вчера ви споменах в клипчето, което качихме в пакета. Надявам се то да ви е харесало, но това вие го отразявате прекрасно в коментарите в лайковете, така че смятам, че ви е харесало. Но както и да е, сега нека да влизаме в Чено апдейта. Този Чено апдейт ще бъде разделен на 4 теми, така че първата тема, която засягаме директно, както виждате горе в прозорците ми, както се подреди нещата, е YouTube. Сега, не знам дали вие забелязахте, но надявам се да е така. Последното клипче, което качих, е с графика от така с качество на резолюцията 1080 пиксела 60 фрейма. И смятам от тук насетне да качвам вече само 60 фреймови клипчета. Исках да се пак да се допитам до вас дали вие сте съгласни с това, тъй като това може да представлява някакви затруднения за някой от вас, защото 60 фреймовите клипчета са по-високо качество, но също така са и по-тежки за вашия интернет и вашата видеокарта. Така че някой може да им засичат, което не е благоприятно за мен, но пък наистина качеството, което получаваме, е страхотно. Вие, на тези от вас, които ви засичат, също имате опция да намалите на 720p 60 фрейма, което пак мисля, че е доста хубаво качество. Това ми беше така, исках да ви питам, много важно, нещо за това дали да качваме 60 фрейма, и много ще съм благодарен, ако отразите това в коментарите, да кажете, нали, едно от друго, харесва ми, не ми харесва, съгласен съм, не съм съгласен и защо. Тези, които от вас решат се пак да пишат, много бих си скефил, ако и се аргументират, т.е. напишат защо казват да или защо казват не. И това ще ми позволи така, благодарение на вас, да развивам канала си. Следващото нещо, което искам да кажа за YouTube, е това, че независимо от тази дълга почивка, която се наложи да направим около 2 месеца, все пак тези поръчки, които съм започнал, ще си активни. Това са такъв да битим, пакта, спор. Много от хора от вас ми питаха за Warcraft, това все още ще го запазя в тайна. А между другото, скоро ще има и клипче за 20 000 сабскрайбера, което е нещо, не знам просто как да го опиша. Вие скоро ще разберете в клипчето. Имам специална изненада за вас подготвена за това, но няма да ви казвам. Искам леко така да ви загадна, малко да ви тизна, да се подготвите съвсем скоро за нещо доста чакано от вас. Няма да спойвам повече. Така, това беше, което искам да ви питам за YouTube. А да, също последно нещо за YouTube, което искам да ви питам, е дали искате да върнем и синглплеер проекцията, т.е. хобби цвета, да продължим развитието си в хобби цвета. Следващото нещо, за което ще говорим, е Facebook страничката. А именно, ето тук, за втори път между записвам това клипче, тъй като първият път се прецака, но ето сега пак ще го направя. Тук направих едно постче, което го постнах заедно с вас в клипа, в което обявявам правилата за конкретния giveaway и надявам се, че то ще има често такива giveaway-чета в страничката, на някакви манички, но смятам доста интересни игрици. От цялата на Magic. Magic е една моя уникално любима игра, която аз от години имам и играя и ми е супер приятно да си прицъквам с приятели. Много интересна игричка. Даже може някой път да направим поредичка. Както и да е. И сега набързо минаваме през този пост. Здравейте, Майнкрафтери, както обещах, днес ще ви разкрия как се прави giveaway-ът. От сайта fasttoplay.bg, които вече са ми партньори, мога да получите 3% отстъпка с код NIKICHENO. Ако искате да си закупите някои от игрите, както виждате, тук има добри намаления. Ако търсите някоя игра, може да изчакате на намаления и съответно да си вземете за доста по-изгодно, отколкото от ритейл продавача. Така че вие си решавате съответно. Ако искате да си закупите някоя игра и решите да изберете този сайт, аз ви давам възможността да вземете 3% код отстъпка. Нали, ако искате, това си е ваш избор, аз лично бих се възползвал от това. Ако реша да хвана някоя игрича, която е намалена и хвана още 3%, ще съм изключително доволен. Както и да. Сега, те ми предоставят възможността на лепичовете от FastToPlay да ви раздам тези прекрасни мини игрички, които аз много обичам и харесвам, особено Magic ми е любим от тези трите. И аз, за да се запишете за участие, напишете коментар под този пост с номера на играта, за която искате да участвате, и един коментар за мен. Това тук е не е задължително този коментар за мен, т.е. това е една така ваша критика, едно
един ваш коментар за това как усещате нещата в канала, дали нещо, дали не ви харесва нещо, кое не ви харесва, си ваш избор, дали ще пишете или няма да пишете. Аз бих много се зарадвал, ако напишете едно коментар, че с вашето мнение за канала, примерно, харесва ми това, защото не ми харесва това, защото или вие сте в абсолютно свободна форма, това е просто вашето мнение. Като просто единственото, което е задължително за участие, е да напишете в коментар под клипа, примерно, записвам се едно, записвам се две или записвам се три, нали? И вече, ако прецените, може да добавите и едно коментарче за мен с това какво вие мислите за мен или за канала ми. Това ще ми помогне така да изчистя някои недостатъци или пък да видя кое ви харесва и да държа на него, да продължавам да държа на него. Така че би било наистина ползотворно и за нас, така да, и за мен и за вас. Също така, има и втора част за тези, които няма търпение да прочитат, аз ще го прочита. Има още две тайни игрички, които ще бъдат раздадени по метода най-бързият печели. Той ще бъдат пуснати като код тук в някои от постовете. Така, както виждате, но доста време не съм бил активен във Facebook страничката и смятам да го променя това, като ще гледам дейли, т.е. всеки ден или през ден да поствам някаква интересна гейминг новина или пък Minecraft, нещо свързано с някаква интересна картинка, някакъв виц, което да ви по някакъв начин да ви завалява или да ви бъде полезно. И за тези от вас, които следят постовете, ще има сред някои от тях на случайен принцип пуснати кодове за две тайни игрички, т.е. няма да пише името на играта, просто ще пиша код и просто вие трябва да влезете в Steam и да пробвате кода и съответно ще спечелите случайна игричка, т.е. някаква тайна рандом игричка. Смятам, че така малко мистерия и мистицизъм, ако включим, ще бъде интересно, така че надявам се да ви хареса. Така че има общо дато 5 игри, които ще раздам. Това giveaway, че приключва на... днеска сме 16-ти, на 26-ти ще обявя, ще изтеглим заедно победителите на някой стрим. И да, нали, тук видяхте сайчето, тук може да си купувате, ако прецените, заедно с код за отстъпка 3% от мен с ето този код Никичено, нали, с главно мен, ако искате. И да, минаваме към четвъртата тема за този channel update, а именно моят Twitch. Някакъв пич тук е влезнал, въпреки че не стримам. Моят Twitch канал, както виждате, направих си нови банърчета на Photoshop, отнеми доста време, но смятам, че се получиха готино. И това е изгледа на моят Twitch канал, тъй като лека по лека смятам да го карвам и него в употреба, т.е. да стримаме поне един път или два пъти седмично. За сега един път мога да обещая седмично да стримам, пък два пъти, когато имам възможност. И ето тук виждате в панелчетата има всичко, което ви е необходимо да знаете за стрима. Нали? Бих ви съветвал да прочетете правилата, тъй като неспазването на правилата ще доведе до лишаването от достъп до чата. Така че ви съветвам да ги видите. Много хора от вас ме питаха за спецификацията на моят компютър, характеристиките. Ето ги тук, може да ги видите по всяко време. Ето тук също имате пряк линк към FastPlay, където може да вземете отстъпка с 3% отстъпка с този код, Никичано, с главно мен. И тук също съм ви улеснил, сложил с едно линкче. И също така, в най-скоро време ще обявя и конкурс за модератори на моя стрим, тъй като няма стрим без модератори, аз нямам модератори все още, така че ще имам нужда от тях, който ще има пак някаква награда. И затова, ако някои от вас имат желание да бъдат модератори, скоро ще имат възможността да участват в такъв конкурс. Така, последното нещо, което искам да попитам, е това дали искате да измисли някакви тениски, защото супер хора ме питаха, Никич, всички имат тениски, ти ще направиш тениски, искаме тениски, искаме тениски. Така че сега ви питам, искате ли тениски и какви тениски бихте искали, ако е така. Благодаря ви много, надявам се този апдейт да ви е бил полезен и да съм пояснил какво ще случва тук насетне в каналчето и надявам се да това нещо да бъде полезно и интересно за вас. Благодаря ви много, успех на гивове на те, които са записали. А тези, които не спечелят, не се преценете, другия месец ще има, надявам се, пак. Благодаря много и приятно гледане. Чао, чао!